Да не ти става навик. Ще си наказана до края на живота си. И аз те обичам. Преди не можех да плувам, но когато си преследван от акули, добре е бързо да се научиш да плуваш. Водата беше студена, но не чак толкова. Забавлявах се. Ами, Хайчи, някъде там е. Може би е бременна. Дано да не е. Не го мислете сега. Днес е благословие за нас. За оцелелите. За делфините. За Мейнг, че е добре. За Сал, Ланс и Къртис. И така. Още ли съм наказана? Със сигурност. И двамата сте невъзможни. Но въпреки това ви обичам. Днес действа малко безразсъдно. Не, всичко беше под контрол. Да, бе. Нещата обаче са на път да излязат извън контрол. Какво? На здраве. Да, от доброто е.